България на живо започва. Днес сме пред местото на Нуи Сюр Сен, който е град буквално до Париж. Започна втория мандат на Емануел Макрон като президент на Франция. Това, разбира се, за Европа е изключително важно, както за Европа, така и за света, така и за България, разбира се. Тъй като предизвикателствата, както знаем, са изключително много. В първата част на предаването, обаче, ще започнем с българска тематика. Гостувах на областният управител на Пловдив, Йордан Иванов. В следващите минути ще видите моето интервю с него, първа част, в която той разказва какво се случи в първите месеци и седмици, откакто той стъпи в длъжност на това място. Един изключително интересен разговор за това колко лесно, когато оглавиш една институция, може да започнеш промяна на конкретен административен процес, така че да се получават по-добри резултати за гражданите, което е главната цел, естествено, за всяка една администрация. Ще чуете също и как областната управа на Пловдив предстои да се развие в екологично чистото производство на ток. Така че той ще ни разкаже в следващите минути какво точно означава това. Във втората част на предаването ще чуете дискусия, която беше организирана на 11 април в столицата от евродепутата Тардан Кънев. Дискусия, в която темата беше общата отбранителна политика на България в контекста на Западните Балкани след агресията на Путин в Украина. Ще чуете професор Тодор Тагарев, бивш министър на отбраната на България, с аргументите и с един много задълбочен анализ за това по какъв начин трябва да обмисляме и да преследваме политиката на България в сферата на отбраната. Защото, както виждаме, нищо не е гарантирано и това, което си мислихме, че е останало в миналото, войната на континента Европа, за съжаление не е факт. Ние трябва да се защитаваме, трябва да се отбраняваме, защото това, което се случва в Украина, колкото и да беше немислимо и колкото всички да ни уверяваха, че това е невъзможно да се случи, никога той, Путин, нямаше да нападне, ни казваха всичките защитници на режима в Москва, обаче се оказа невярно. Да, вече повече от 2 месеца имаме война и тази война може да бъде разпространена във всеки един район, в който, както знаем, има руски интереси от години. Такива страни са, разбира се, Сърбия, Македония. Какъв е нашият интерес национален, така че да сме защитени като територия? Това ще видите във втората част на предаването. И така, започваме с първият ни репортаж, който е от областната управа в Пловдив. Привет! Тук приял си ни в твоят офис в областната администрация на Пловдив. Разкажи от тези няколко месеца, откакто стъпи в стола, който е зад нас, зад теб, какво всъщност завари, какво намери в тази сграда? Здравейте! От една страна видях една администрация, която е основана на хартиен документооборот. От друга страна видях множество кметове на територията на областта, които до момента са били унижавани от областния управител. Сякаш той е избран от хората, кметовете са назначени, а не обратното. На трето място видях един голям дефицит на нашата сграда на областна администрация Пловдив. Тя е антисоциално устроена. Тоест? Тя е на 3 етажа и от всеки етаж, от всеки ъгъл тръгват коридори и хората твърде малко си говорят, твърде малко се срещат, не поддържат отношения, което ние се опитваме да променим в хода на времето чрез изграждането на тези контакти помежду им. Но най-интересното беше, че в рамките на първия ден, когато дойдох на работа, видях на улица младежка, която няма синя зона, знак за служебен абонамент за областна администрация, за не знам колко автомобила бяха, 7 или 8 или 10, от което се бунтува местото, живеещите тук страшно много време и буквално в рамките на деня премахнахме знака, защото това е символно действие. Единствено за това, че няма място за привилегии, за хора, които получават възнаграждението си от парите на данъкоплатеца. Това е, между другото, важен елемент и нещо, което по принцип трябва да се случва не само в Пловдив, но и в другите места по страната.
абонамента вече не е. Ама знаете ли какъв е абсурда? Областна администрация има подземен гараж. Има паркинг отвънка. И по-удобно е да си слезеш на улицата. И на всичко отгоре на самия път има служебен абонамент за автомобилите на служителите на областна администрация, където впрочем няма синя зона. Защо трябва да има служебен абонамент? И това е символно действие за това, че няма място за привилегии, особено за хората, които получават възнаграждението си чрез данъците на данъкоплатеца, на всеки един български гражданин. Следващото нещо, което смело подкарахме, е да извикам при мен човека, който се занимава с интернет технологиите в рамките на администрацията и да го попитам в колко бърз срок може да въведем електронен документооборот, как да стане това и какво се иска от мен в рамките на политическата ми воля и на ръководител на съответната институция. И той беше много странно, защото той каза ми: господин Иванов, той има електронен документооборот. Аз казвам: как има електронен документооборот? И той казва: еми, всяка преписка се сканира. Аз казвам: как се сканира? Защо върви на хартия? Еми, той казва: има заповед за въвеждане на електронен документооборот. Съвсем коректно ми казва. Казвам: мога ли да я погледна? Гледам заповедта, наистина, въвежда се електронен документооборот. Има системата, има всичко, има цялата инфраструктура. Плащаме годишен абонамент за този софтуер. Да. Обаче в тази заповед липсва трета точка, отменям хартияния документооборот. И по силата на този факт, всъщност, са вървяли два процеса успоредно, напълно излишно заедно. След което, буквално с нова заповед, с която изменихме старата, забранихме хартияния документооборот там, където закона го позволява. В координация с министър Божанов обсъдихме кои документи могат да продължат да бъдат, трябва да продължат да бъдат на хартия. И след което буквално се електронизирахме, ако мога така да кажа, в рамките на позволеното от закона за една седмица. А това какво помага, за да се случват по-добре процесите, които са тук в административните процеси? От една страна дава възможност да мерим работата на всеки един служител и да започнем да изграждаме принцип на възнаграждение на базата на заслуги, на базата на може не изнаене, а не на това кой е близък до областния управител или съответно кой е партиен член. И съответно кой ще сложи доклада малко по-отгоре на... Кой ще подпъхва, да. Да, това се прегражда автоматично. От друга страна, все още е рано да го констатираме, понеже следва да бъде плод на анализ, стъпващ на по-широк обем данни, но би следвало да повишим ефективността на администрацията. Аз вярвам, че това се случва. И може да ви се струва много прозаично, обаче доколкото преди са писали резолюции на ръка, нямаш времевата възможност да разгърнеш резолюция от един абзац. А сега, когато сега дойде от квартал Коматево сигнал за едни дървета, които са ужасяващо отрязани, което ми дава възможност на мен на компютъра, който камерите най-вероятно показват отзад, да напиша една резолюция в рамките на половин минута, която е в един абзац, да се събере комисия, да се свика този, да се уведоми онзи, да се държат в течение гражданите, какво се случва. Нещо на хартия, което не мога да се случи. И съответно веднага да тръгне по веригата. Незабавно. Нали така? Незабавно. А не тази документ да бъде принтнат, подписан, да мине физическото пространство от вашето бюро до... Ами не само. Ние сега ти първо ще започнем да разглеждаме ефективността на процесите в отделите. Да. Защото се иска време за това нещо, но тук интересното е, че по някаква причина, най-вероятно това е престараване, един документ се подписва от 6 човека. Вие не си представяте този документ как се разхожда между етажите и как върви в електронната система. Тоест, това повишава ефективността. Но фокус е на всичко. По повод тази реформа, така бленувана, е, че това, което се случи в областна администрация, е функция само на политическа воля. Тоест, до момента не е имало технически проблеми да стане. Няма е политическата воля да се въведе. Така е. И всъщност много хубаво казвате, защото волята идва от главата, от управляващият орган.
И затова е изключително важно да напомняме, че когато нещо се случва или не се случва, то винаги е в зависимост от това кой управлява процеса, кой е на ключовата главна позиция. Разбира се, това е въпросът за политическата отговорност. Да, не, защото до момента имаме много обяснения, оправдания, ами той така не могат да се случат бързо нещата, отнема време, трудности, трябва да бъде съгласуван и така нататък, но... Когато стъпах, аз вярвах наистина, че това ще е нещо, което ще ми отнеме най-много време и усилия. Но де-факто се оказа точно обратното. Софтуера, който ползваме, няма да го споменавам, защото е на частна компания. Да. Процесите, които има изградени, вътрешни правила, които има и електронния документ оборот. Това беше най-лесното нещо, което сторих. Имам къде-къде по-големи проблеми и съм изненадан от това, че не се въвежда на повече места, защото това откровенно помага на повишаване на ефективността. Вярвам по-бързи услуги за граждани, вярвам по-добра отчетност, което в хода на времето мисля, че може емпирично да го докажем на база по-голям обем от данни. Абсолютно. Ще поговорим след малко и за казусите, с конкретни казуси, за които сте се срещнали тук с проблеми. Но първо да останем малко още в самата сграда на администрацията. Споменахме за документооборота, който вече по друг начин се случва. Какви са другите неща, които чисто организационно могат да бъдат и са се случили откакто си в това бюро? Решихме да направим едно показно в областна администрация Пловдив заедно с ръководителите на отдели и с моите заместници за това, че зелената енергия не е научна фантастика за милионери, а е рационално решение за спестяване на парите на данъкоплатеца. И ще дам конкретни цифри. Областна администрация има покрив от 1 декар и сметка за електричество в средномесечно на годишна база погледнато последната година назад. Мисля, че беше 8400 лева на месец. На фона на тези цени на ток, на фона на това, че ние имаме ресурс в лицето на покрива, защото това е неизползван ресурс, направихме една калкулация за това, че ако инсталираме 70 кВт пикова мощност централа, сметката ни за електричество само за собствено потребление, без батерии, без да вкарваме в мрежата ток, което означава, че има и малко загуби тогава, когато произвеждаме повече, отколкото потребяваме, сметката ще падне на 3400 лева на месец и ще изплащаме кредит на 3% лихва в рамките на 1200 лева за 10 години, 1200 лева на месец. Да. Тоест, ние в момента проектираме централа отгоре и се надяваме на есен да я построим или най-късно началото на другата година, но по-важното е друго. Към момента, в който го сторим, от 8500 лева средномесечна сметка, тя ще стане с кредита на 4500 лева. Тоест, ние незабавно от следващия ден започваме да спестяваме парите на българския данъкоплатец. И казвам това като показно, защото областна администрация е малка институция. Тя има малко служители. Сметката за ток, колкото и изглежда голяма, е малка на фона на другите институции в държавата, които в лицето на българските общини имат огромни площи, покриви на общинско имущество, които стоят неизползваеми, за които не е необходима инвестиция, която не мога да понесе бюджета, именно защото ние правим нагледно как те започват да спестяват пари от следващия ден. Тоест, това е реален механизъм за това да спестим пари на данъкоплатеца и да започнем да ползваме зелена енергия. Пак казвам, като рационално решение за спестяване на пари. Абсолютно. Между другото, това нещо е... Ще го следим и ще се надявам така след време да дойдем тук да направим още един репортаж за това какво се случва, но има ли възможност тази мярка да бъде разширена на други места административни, каквито са в региона? Защото това е... Цифрите, които казвате, са изключително важни, особено на фона на това, което се случва в момента. Знаем всички... поскъпването, което е в процес, което е в момента, това може ли да се разшири? Или това е един пример, който ще трябва да бъде, да заразява всъщност всеки друг ръководител на административна единица? Вижте, това е станало точно като електронизацията. Единствено по политическата воля на ръководителя на дадена административна единица. И доколкото аз съм назначаем от Министерски съвет, съм служител на Министерски съвет, тук и на премиера, и взимам разрешение за този заем, за да изградим централата,
и съм зависим от това, което е напълно нормално, то кметовете на общини, които са избираеми, които в ръцете си имат ресурсите, покриви и фасади на множество сгради, то няма никакъв проблем всеки кмет да предприеме стъпки буквално за да спести разходите си. Това държа да стане ясно. Това не е някаква имагинерна инвестиция, която след 25 години ще остане като актив. Незабавно, от следващия ден, в който на покрива една детска градина, училище или друга обществена сграда, поставим соларна централа, ние на следващия ден пестим пари. И няма нито една причина кметовете на общини на територията, въобще на Република България, на областта, да не предприемат тези стъпки днес. Буквално незабавно. Защото тук има един важен нюанс. Всичко, което говоря, е силно приложимо за обществени сгради. По отношение на частни домове е една идея по-сложно поради следния факт. Ние имаме възможност да изградим централа без батерии, без да я присъединяваме в мрежата, защото потребяваме тогава, когато централата произвежда. Тоест, както в момента виждаме, слънцето грее тук в Пловдивския район. Точно често и сега се потребява електроенергия тук. Когато работи целта. Точно така. За разлика от частния дом, който е малко по-специфично, когато хората работят, не са си вкъщи, тогава произвеждат соларни централи и там трябва да се мисли решение или за присъединяване в мрежата, или за батерии. Точно. Но обществените сгради, които потребяват тогава, когато се произвежда, които имат налична площ, аз това го наричам изгубен ресурс, неизползван ресурс, абсолютно, е на ръба на греховното да не реализираме такива проекти, които да спестят пари на данъкоплатеца. Само това твърдим ние и даваме този положителен пример. Абсолютно. Аз много се радвам, че така просто и ясно го споделихте, защото това е изключително закъснял по принцип, но, както се каза, по-добре късно, отколкото никога. И това нещо, което те първа предстои да се разгръща като мащаб навсякъде. Аз съм убеден в това нещо. Какви други обаче конкретни казуси, които се срещнахте с тях в първите седмици, месеци на встъпване в длъжност? Защото, си спомняме, имаше пътища, които бяха забавени, финансирането на тяхното управление. Кои бяха така най-маркиращите случки, които може да ни споделите и които бяха започнати да бъдат решавани? Знаете ли, тук си струва да отворим големия разговор за множеството малки проблеми, които има всеки гражданин въобще в страната, които остават нерешени от местните власти. Това е най-голямата ми драма всеки ден. Вчера буквално бе тук човек, който казва: господин Иванов, направиха водния цикъл в Пловдив и мазето ми се пълни с вода. Колкото е абсурдно да звучи, когато виждаш това всеки ден от множество хора, на кой дървото му е паднало в къщата, на кой мазето му се напълнила вода, къде има големи проблеми, както в село Труд с централата, който към момента е разрешен и чакаме отстраняването. Тези множество проблеми, на които институциите, за съжаление, местните власти, често пъти не реагират адекватно, са символ за това, че има някакъв много голям проблем в посрещането на реалните нужди на хората от страна на властта. Защото тя е там да служи на хората, а не за нещо друго. И областният управител, доколкото въобще му е в компетенциите да координира тези сигнали и да ги препраща по компетентност и следи за тяхното изпълнение, не може да стори много. Но пък за сметка на това, господин Бошков, понеже ние знаем къде са ни правомощията, аз няма да се превърна в предишни областни управители, които говорят по теми, където ни има работа. Аз не мога да бъда нито кмет, нито на Пловдив, нито на която и да е друга община в качеството ми на областен управител и спазвам закона. Но пък за сметка на това сме направили строга организация от петия ден, откакто съм областен управител. Няма сигнал, който да не получава телефонно обаждане от областна администрация. Няма сигнал, за който да има забава от някоя община да го разреши и гражданина да не получи проактивна позиция на областния управител на Пловдив и да не получи обаждане, което да се каже: общината се е забавила, но вие ще получите отговор, защото сега им напомняме. Няма сигнал, за който граждани да не могат да се обади да разбере какъв е напредъка и до къде се е стигнало. И тази проактивна позиция по проблеми от ниска температура в детски градини, през падащи дървета до наводнени къщи, изгражда доверие от страна на хората в институцията.
Защото до ден днешен няма нито един човек, на който да съм отказал среща. Няма да намерите гражданин, предприемач, едър или дребен, с който да съм отказал да се, да се видя. Работим здраво по повече от 12 часа на ден и се стараем в рамките на това, което ни е в компетенциите, да, да извлечем максимума. Това, вероятно, ще го усетят гражданите, които рано или късно ще имат така нужда или достъп до, до това, което току-що ни казахте, със сигурност. Колко време обаче отнема за една истинска коренна промяна на начина на случване на нещата? Защото аз съм сигурен, че намеренията са добри, но все пак, както се казва, както генерал Де Гол го е казал, когато има политическо решение, администрацията следва. Следва ли тя в момента или ще отнеме още месеци, години, за да се случват тези процеси по перфектен начин? Много сложен въпрос. Да. Много сложен въпрос. Аз искам да ви кажа как аз подхождам в тази ситуация. Ние се опитваме тук да изградим принцип на израстване според заслугите, без значение от партийната принадлежност. Дълбоко не се вълнувам кой служител на областна администрация, член на коя партия е, и никога няма да ме вълнува този въпрос. Ме интересува кой колко работи. Във всеки един час, за който му се плаща от данъкоплатеца, ангажиран ли е достатъчно, и разбира се, ефективността, функция на която би следвало да бъде възнаграждението. Това са основни права, които съм следвал в частния си офис. Ще ги следвам и тук. Защо не ме интересува кой от коя партия? Първо, заради това, което казах. И второ, не по-малко важно, защото се водя от принципи. Защото независимо в този кабинет, дали влиза партиен член, който е от една партия или от друга, това е когато се водиш от принципи. Когато не правиш нищо нередно, когато си последователен, тогава, когато връщаш всяко едно незаконно решение, независимо кой е общински съвет на територията на Пловдив област, тогава няма какво да се притесняваш кой стои срещу теб. Когато не вършиш нищо наредно, не те притеснява какво ще чуе секретарката ти отвънка. Тоест, това са основни правила, които, когато следваш, те прави свободен наистина да изградиш администрация отворена към хората. Признавам, тук е имало много напрежение преди мен. Имало е напрежение в огромен мащаб с невъзпитано поведение, с на ръба на унижението. И това е дало своята деформация. И наистина в контекста на въпроса, който задавате, е необходимо време, за да могат да се причупат тези процеси. Но вярвам, ще се справим. Затова съм тук. Добре, така направихме кръга на нещата, които в момента са се случили, така възнаграждение спрямо заслугите, електронизация, процес, който е по-прозрачен. Ще продължим в една втора част на нашето интервю за така по-мащабните предложения, които действително могат да засегнат не както и този регион, но така и цяла България, защото процесите има какво да бъде направено, за да бъде подобрено не само тук. Нещо, което така в края на това заключение на нашата визита в тази така виртуална визита във вашата администрация, да ни кажете, което така сте запомнил от последните месеци, откакто сте тук. Много тежък въпрос. Аз видях това, което ми направи най-силно впечатление, и усетих изненадата в очите на кметовете на територията на Пловдив област, за това, че някой може да се държи човечно с тях, изисквайки законност и правилност на индивидуалните административни актове и решенията на Общински съвет. Бях озадачен от факта, как и редица хора ми споделят, че са стояли на дивана пред кабинета на областния управител часове, взимали си среща след седмици, понякога въобще не са били приемани. А ние тук сега прилагаме някакъв модел, който буди изненада в очите на още на ръководителите на институция на централна власт, в очите на кметовете на територията на областта. И това мен ме от своя страна страшно ме изненада. Това ме е оставило най-голям белег. Как
как не е имало нормалност в тези отношения между, в крайна сметка, все между държавна власт. Това ме е белязало най-много и все още не мога да го приема дори. Да. Ами поне хубавото е, че това вече не се случва и, както се казва, началото е така описано от вас в много положителни окраски. Да видим обаче как това ще продължи във времето. Така иначе ние ще следиме какво се случва, както и с покрива, защото това е изключително така важно и показно като възможност. Ще продължим с нашето интервю, така че за момента благодаря ви за тези споделени първи впечатления и продължаваме с следващата ни част от интервюто. Аз благодаря.